Ела седни да ми разкажеш какво стана. Беше бременна и дочу слух, че ще ти взимат детето. Така ли се случи? Ти Какъв... оплаквала ли си се на социалните? Не Че съм не, се... че нещо си бедна, че Не. не си... Нищо не съм се оплаквала. Казала ли си на социалните, че не си искаш детето? Не, казах им, че си го искам, а не, че не си го искам. Здравейте, приятели! Отдавна не съм правил изявление, но днес една тревожна новина ми кара да направя това изявление. Тъй като знаете, че миналата година и по-миналата година се занимавахме с нашата организация Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, с защита на майки, на които неоснователно се отнемат децата и се предават на приемни семейства, като това е абсолютно неоснователно, защото това се прави поради бутафорни причини от рода на бедност, лоши условия, в които живеят може би целокупния български народ поради състоянието на нашата икономика. Та, знаете за казуса на Даниел в Сливен, знаете за много други казуси, където закрила на детето тази държавна агенция към социално подпомагане отнема децата на българки без абсолютно никакво основание. В такъв казус има по-настоящем също в едно отдалечено село Арда на българо-гръцката граница до Смолян. Една жена, която това е първородното дете, тя няма други деца, за първо това да го се уточни, за да не си помисли, за жена, която едва ли не е раждала много деца и не може да се грижи за тях. Става въпрос за една българка, която няма възможности, няма такива възможности, нали, да си построи голяма и красива къща, да има личен лек автомобил. И в основанията за отнемането на детето и новородено дете, което дори още не е получило дори първата целувка от майка си, не е позволено на майката да кърми детето си, социалните бързат да отнемат детето още преди тя да го е взела в родилното. Майка и баба. Значи колко 5 човека? Да. Ти, майка ти, двамата ти братя, да. И баба 5 човека и да. Бебето. Да. Заради това, че живеете петима възрастни в една стая ли социалните ти взеха бебето? Да, ние горимаме две стая, обаче баба и това и другите не искат да се снимат и не искат и... Иначе би ви ги запознавам, обаче те не искат да се... Те са си горе сега на да. Втория етаж къщата. Да. Ела седни да ми разкажеш какво стана. Беше бременна и дочу слух, че ще ти взимат детето. Така ли се случи? Ами те точно на мен... Социалната ми каза, Роза, защото тя идваше в Арда, и ми каза, че като роди не знаят какво ще ме правят. Защо? Как така? Какво ще да правят? Ти какъв... оплаквала ли си се на социалните? Не че съм не, се... че нещо си бедна, не. Че не си... Нищо не съм се оплаквала. Казала ли си на социалните, че не си искаш детето? Не, казах им, че си го искам, а не, че не си го искам. Казах на социалното, дето дойде при мен, ви казах и, че не искам да ми се дава нито нито приемно семейство, нито където да е било, че самото дете си го искам. А тя защо ти го предложи това? Ами, защото същия ден, когато бяха дошли, мама тук беше пораздигнала, защото трябва да освободи место за, нали, за тук, за бебешките работи. И бяха го видяли малко по-разроено. Бяха идвали... По-разхвърлено? Да. По-разхвърляме. Бяха дошли две социални, две такова работнички от социални грижи. И даже на мен социалната ми каза, че на другия ден ще си ми го дадат детето. И аз на другия ден очаквам да си ми го дадат. Вече след като родили? Аз родих на 11-ти, бебето ми стоя в ковиоз. Защото е преждевременно раждане, разбрах. Да. В неделята го махкат,
за да може да се климатизира. И аз очаквах, че в понеделник. Обаче докторката ми ще казва... Ще ти го дадат в понеделник. Да. И докторката ми каза, че ще го наблюдава още да е по-сигурна. Вика, ако не е днеска, вика, защото тя ми го каза сутринта, когато минаваше бебешката визитация. Защото имаше една друга жена, обаче бебето пред нея си го бяха дали. Mm-hmm. И става 12 часа, те по принцип 12 часа ги дават бебетата. И те не си ми го носят, аз отивам да искам информация, защо не си ми дават бебето. И докторката ми каза тази Георгиева, че не зна, че ще ми го дадат, обаче им преди, че не е решила тази социалната, че не е решила и вика, може и утре ти го дадем, обаче те не ми го дават. Здравейте, Ана. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Вие сте бабата на бебето. Да, аз съм бабата. Казахте, че три деца сте изгледала в тази стая. Да, точно така. Защо ви го взеха социалните? Ми не знаем. Тук имам като заповед, което са дали, че майката не е като адекватна, но не е освидетелствана. Неадекватна ли си? Не, много съм си адекватна и мога да се грижа. Страда ли от някакви заболявания? Не. А защо така са решили социалните? Те психиатри ли са, психолози ли са? Не мога да ви кажа какви са. Аз за социални грижи преди никога съм нямала проблеми. Кой е подал сигнала за вас? Не знаем. И защо? Пак не знаем. Никога вие не сте казвали, че се отказвате от това бебе. Току-що Симона ми каза. Не. Всеки ден съм била в болницата, памперси, мокри кърпички съм носила, при нея съм ходила, отродилно съм, много доволна, много голямо внимание от всички лекари. Може би, защото живеете в по-бедно, но пък аз виждам, че ви е чисто, печка гори, купили сте кошче. Всичко имаме, ето дрехи да ви покажа, има, ето. Едно, две, имат още, чакай, едно одеяло, друго одеяло. Има кошче, леген за къпане, за повиване. Дрехите тук, други дрехи, ох. Падна, да. Ботичките, други обувки има още към 20 бройки. Желано бебе. Да. Така ами желано е, да, че как не е желано. Как го кръстихте? Александър. Александър, много красиво име. И такова количка имаме, обаче сме я качили там, за да не дърни. Всичко сте му накупили. Нямаме място, къде да му сложим другите работи. Там под масата, под това кашони, пълно е с дрехи. Да, вярвам, че имате. Дрехи, не ги въдете. Дрехи има от 0 до 3. Социалните тези неща видяха ли ги? Ами те са ги видяли тук. Ама защо ви го взеха все пак? Не знам. Казали ли са ви, че трябва да имате кола и ако... Защото нямате кола... Казаха ми, че нямаме... че тук нямаме лекар. Че за това... Ами преди нямало лекар. Какво? Аз съм си ги карала в Смолен. А вярно ли е, че са ви казали? Вие нямате кола, тук няма лекар. Как ще го закарате това дете? И за това ви го взимаме. Да, така ни казаха, но ние нищо не сме подписали. И не сме се отказали. Майката не се е отказала изобщо. Тя се е ходила, като беше в ковиоз. На мен информация никаква не ми дадаха. Първия, защото тя оперираха, беше в реанимация. Аз отидах на другия ден, вечерта я откарахме. Откарахме в 6 часа. Докторката каза, няма да ражда, отивайте си. Ние си тръгнахме и след това ми се обажда, че ще правят секциум. И викам да фащам кола. Това вече 11. Вика, не дейте, вика го те сутринта. Сутринта отидеме. А защо са секцио? Ами нещо са... Притеснили са се за... Не стана, кръвоизлив получи. Mm-hmm. И тя ми се обажда. Аз тук в един котел ходих. И тя ми се обажда, оставих работа всичко. И обадих се в движение на бърза помощ. И на бърза помощ много съм доволна. Веднага реагираха и на шофьора. Две лекарки и да. Тоест, поспешно се закарана в болницата в Смолен. Да, тя съм много доволна. Бързо реагираха, веднага дойдоха. Много голямо внимание. По време на бременността тя си е ходила на АГ консултации. Да. Всяка седмица. Сме пътували, кола съм... Какво образование има Симона? Ами тя е до 12-ти клас си учила, но защото матурата не се яви,
Та затова си още се води с основно. Трябва да се яви на една матура. Mm-hmm. Но на 12-ти клас, даже на бал, на всичко си е ходила. Къде е учи ти? В Смолен? Да, и... в туризма. В гимназия по туризъм, да. Професионална, техникум. Да. Ще се явиш ли на матурата сега, ако ти върнат бебето, за да имаш средно образование? Ами, ще гледам да се яви и на това. Да се взема. За какво мечтаеш, Симона? Какво искаш? Не дай да плачеш. Кажи какво искаш. Не дай да плачеш, че си ли за това са дошли, за да помогнат, за да видят, че имаш ти... Това би било възможно, ако жената страда от тежко психическо заболяване или е доказано, че тя не може да се грижи за него, тъй като ако е евентуално е някоя неморална. Но в настоящия казус въобще не става въпрос за такава жена. Тя завършила дори своето средно образование. Живее в едно отдалечено село, забравено от света, село Арда. Тя е от български происход. И нейното дете, първородното й дете, е отнето още в родилното, като не е да разрешено дори да го види. Основанията за отнемането на детето са от рода на, че нямала добри условия, защото къщата й не била ново ремонтирана, нямала лек автомобил. Нямала лек автомобил. Това е едно от основанията, поради които социалните отнемат това дете. Изписана, но стоя заради бебето. В болница. Да. И отивам аз в четвъртъка. Четвъртъка ли беше? Да, четвъртъка. Точно така. Отивам първо в социалните да се разбереме. Оттам отивам в общината. И тръгвам при нея да я видя какво става. И на обяд 12 викам, али ще изкарам вънка, продават супи, топли храни, не може да иде там. Тя е изписана, като е изписана, не им дават храна. Да, аз да, нося да храна, хапне нещо. Да, и по-топло нещо и като да се върна, видях... И ние отивам, викам, ай ще купя някакви плодове да си имаш, като си правя сметка, че викам, тя ще стои сигурно още заради бебето. Като не знаеме ние какво е и що е. Mm-hmm. И срещаме социалните, двете социални, тази Стефка, другата, как се казваше? Даниела. И ми казват, ама може ли вика да дойдете до социалните? Те социалните са колкото от тук... Да. Де... да, колкото е да е. Отиваме там и те ни казват, че детето вече е настанено в приемно семейство. И вие? И ние се шокирахме, подават ми документи, аз казах, че нищо няма да подписам, тя започна да плаче, излезна, там седна на един стол. Кмета на село Арда, да? Ми каза, че докато е била в родилния дом, не се е интересувала от бебето. Не, това вярно. Вярно ли е? Не е вярно. Ох, леле, всички могат да кажат. Всички могат да потвърдят. Там лекари, акушерки, всичко. Че аз постоянно съм ходила. Даже Ковялската е било, там имала някаква... Акушерка ли била? Каква е? Която ги е разрешила даже да се го пипне докторката. Там. Докторката. Се е разрешила да се го пипне. Не Георгиева. Тя Георгиева не ми даваше на мен информация. Тя самата и Георгиева го даде. Всеки ден ли ходеше при бебето, докато да. Беше в Ковиоз? Да. И след това, като го извадиха и като го махнаха, пак съм ходила. Тоест не е вярно, че не си се интересувала. Не, няма нищо вярно в това. А бащата ще ти помага ли? Той не е припознал бебето. Иска ли го и той ще помага ли в бъдеще? Или... Ще си го препознае, каза. Иска да си направи ДНК. И ще си препознае детето и ще си понесе всички последствия. Така е каза момчето. Това не се е чудесно. Отказва. Не тоест, се отказва. Тоест е отговорен татко. Да, и това им казах, че не се отказва. Другия вариант им предложихме, щом къщата ни е стара и не е хубава. Предложихме, че ще вземем в Арда някъде къща, която да живее там. Под наем. Да, и ще се плаща. Искахме тук в здравната служба, преди това живееха едно семейство, сега се махнаха, отидаха в Смолен. Искахме там да вземеме. Времено, докато зимата мине, дали после да се... Докато си оправяме тук... Но те не са ви дали никакъв шанс. Не ни дадаха никакъв... Абсолютно ама никакъв... защо така... Много варианти предложите. Ама защо така социалните не са били разговорливи с вас? Не са се съобразили с желанието на майката, че иска да си запази бебето? Не мога да ви кажа. Нищо не мога да ви кажа.
А мен се ме спарали, че съм алкохоличка, че правя скандали постоянно в Арда. А това не е вярно. Вие пиете ли алкохол? Ами от някога пия, да, но когато... На маса, на кум. Да, и не съм правила никой, цяло село може да кажа, с никой не съм се карала. На всеки съм помогнала. Тоест не сте алкохоличка? На всеки помагам. Тоест не сте алкохоличка? Ами, как ще съм алкохоличка? Когато ще има и дете и така, аз съм ги изгледала трите, някой да им е казал, че съм алкохоличка. Какво още ви изкарват социалните? Вие, че сте алкохоличка, вие, че сте психично болна, още нещо да има ли? Социално изолирани сме. Какво означава това? Ами аз не знам, сигурно сме някакви индианци или не знам. Изкарват ни, че сме социално изолирани, с никой не се събираме, а тогава как аз ходи по селото, правя скандали, когато не се събирам с никой? Друго нещо, което ви обвиняват. Друго. Нали знаете, че може да си потърсите правата в съда срещу тези социални, ако това го има черно на бяло? Имаме го черно на бяло. И ако не е вярно, може да съдите съответния социален служител. Да. Ако това не е вярно и вие смятате, че той ви набеждава. Майката е отговорна, нито пуши, нито пие, нито е някаква, как да го кажа, тук да ходи на бяло. Развей прах, на прах, да. Развей прах. Нито е яла лекарства. Нито е боледувала. Ходила си на прегледи. Абсолютно всичко. Може да си кажат и лекарите, и документи имам, че си е ходила. Абсолютно всичко си имаме. За всички нас, и най-вече за нашата организация, които се занимаваме с този проблем, знаем защо те го правят. Хората ще се запитат защо го взимат, защо трябва да заплащат и по едни 700-800 лева на дете на приемно семейство, вместо тези пари да бъдат дадени на майката. Причината е, че тези пари 700-800 лева на дете ги дават държавата, а не ги дават социалните. И точно поради тази причина тях не ги интересува, че държавата ще плаща едни огромни възнаграждения на приемните семейства, които поемат децата. Но това е временно. Сега ще ви кажа какво се случва след това с тези деца, тъй като ние познаваме този проблем и особено, че това село, където отнето детето се намира на българо-гръцката граница, е още едно основание да съмняваме, че става въпрос за точно такъв казус, какъвто ние сме разкривали и в миналото. Сега си ви разкажа какво правят социалните, когато отнемат децата. Отнемат децата първо главно на българки, само на българки, защото циганчетата не се търсят. Тези деца после се дават за осиновяване. Един чужденец, за да осинови едно дете, трябва да плати на държавата 20 и няколко хиляди евро, което е нещо като дарение, за да придобие правото, за да осинови българско дете. Тук не става въпрос за расизъм, национализъм или така нататък, когато говорим за пазар, тъй като те са превърнали децата в стока и говорим за условията на пазара. И аз нямам вина, че нити деца се търсят, а другите не се търсят. И така, какво се случва? Случва се това, че взимат децата на социалните, от социалните ги взимат и почват да ги предлагат за осиновяване. Чужденците, които трябва да платят това дарение за държавата, първо им се дават абсолютно незаконно тези деца за около една седмица, за да свикнат с тях. Те ги харесват, разбира се, те си избират такива добре огледани, добре охранени българчета, както в този случай се отнема първородното дете на майката, а не 20-то дете на някоя ромка. Също той беше и с децата в Сливен на Даниела, които бяха отнети, тъй като те бяха едни прекрасни деца, добре гледани, добре охранени и всеки, който иска да осинови дете, би първо избрал тях. И след това, като се даде това дете за около седмица, чужденеца привиква с него. Това е абсолютно незаконно, защото този чужденец може да отвлече детето, но тъй като социалните това въобще не ги бърка, те го дават, той свиква, но след това му се обаждат и му казват, че трябва да върне детето,
Тъй като процедурата с осиновяването и търпи трудности и няма да успе, няма да могат да му дадат да осинови това дете, след което детето се навръща, чужденеца, след като социалните са му казали от закрива на детето и от социално подпомагане, защото основната агенция е агенция за социално подпомагане, като държавната агенция за закрива на детето е част от агенция за социално подпомагане, част от социалните служби на държавата. И в случая те връща детето, тъй като са му казали, че трябва да се върне, той връща детето, не му е приятно, че трябва да върне детето, но го връща. Много връща, след няколко дена му се обаждат по телефона от някакъв телефон и му казват, че има начин той да осинови това дете. И този начин е единствено, като се срещнат, да направят една тайна среща на 4, на 6 очи, на 8 очи, не се знае колко. И оттам почва едно наддаване. Проучват се възможностите на този чужденец. Колко пари могат да му се колко може да му се вземат, и тъй като вече той е придобил, е свикнал с детето, придобил е някакво, някаква близост с това дете, те почват да го изнудват за едни суми, които трябва да се платят под масата на социалните. И точно това е причината, поради която хората се задават въпроса, защо социалните отнемат децата на родители, вместо да им платят едни нищожни детски, те плащат едни огромни възнаграждения за приемните семейства. Кива памперси, а на нея да й дават майчинство 100 лева. На приемния родител колко дават? Мисля, че 800 лева, така ни казаха. Айде 600 лева да е минималното, но мисля, че дава значение. Той дава, що тия пари, да, държавата не ги даде на нея. Ами аз това го казах същото. Каква е логиката? Не мога да разбера каква е логиката, ще го гледат чужди хора, ще ни го дадат на една година къстан или на 6 месеца, не искаме сега като е малко да се радваме. Още повече, че тя е можела да си го кърми. Ако имаше кърма. Помпичка отнеса. Къде е помпичката? Даже тук трябва да е помпичка. Което е добре за здравето на едно дете, да бъде кърмено. Много ясно, че майката като... А те ви го взеха точно в най... Да. Сега да купуваме хумани и други щуроти, когато майката може да си го храни, до когато му беше си времето на бебето. Да си го храни с кърма. Нали? И това всъщност реално би трябвало да е неизгодно за държавата, но аз ви казах каква е причината, тъй като тези пари за приемните семейства се заплащат от държавата и тях това не ги бърка, а когато почнат да изнудват чужденците, за които искат да осиновяват деца, тези пари стигат буквално в техните джобове. Разбира се, това е една система, една мафия, която, както съм казал многократно, че в България повечето корупционни схеми, мафиотски структури се движат отгоре надолу. Тоест корупцията върви отгоре надолу, така че тези пари не стигат само до конкретните социални, ами тези се разпределят нагоре и в крайна сметка стигат и до черните каси на политическите партии, които са на власт. Която всяка политическа партия, която е на власт, наследява тези схеми. Включително и ние сме разкривали и за контрабандните схеми, за укриването на данъци, на акцизи, на контрабанда на наркотици, незаконни, без акцизни цигари, без да се заплаща акциз и така нататък. Но и тази схема за това отнемане на деца и реално продаването им на чужденци, тя също се наследява от политическата партия, която е на власт. Тъй като знаем, че последните много мандати вече само ГЕРБ са на власт, така че тя беше доусъвършенствана и съществува в този му вид, който е в момента, точно благодарение на оформлението, което беше направено от ГЕРБ. И в момента реално социалните служби са една търговска организация за за отнемане и принудително отнемане и за продажба на деца, на български деца. Казах ви за циганчета, че не се отнемат и сега някой сигурно ще каже, че аз съм нацист, нарацист и така нататък.
Тук не говорим за това, че аз харесвам, кой харесвам или кой не харесвам. Многократно съм помагал и на цигани. И миналата година бях като дядо Коледа в дома в Наречански бани, където бяха главно ромчета и сме помагали на много други. Но в случая не става въпрос за това. Става въпрос за това, че изискванията на този така наречен пазар, импровизиран пазар, създаден от ГЕРБ, са търсенето и предлагането, а търсят се български здрави охранени деца, които реално се продават като се изнудват чужденци. Има няколко чужденци, които са свързали с мен, след като се започнахме да се занимаваме с казуса на Даниела, на Десла от Варна и още много други такива случаи, където сме помагали и сме ставали причина за връщането на децата, след като сме водили дълги дела. Малко и дори сигурно си спомнят случая с Даниела в Сливен, където бяха отнети трите деца поради бедност. Една година ни лъгаха от социално подпомагане, че ще отменят сами заповедта, само трябва да осигурим жилище и работа на майката. Осигурихме жилище благодарение на кмета на Сливен, който тогава се отзова и осигури социално жилище на майката с трети деца, както и осигурихме и работа, но всъщност социалните не си отмениха заповедта. Напротив, трябваше да водим дела на първа инстанция, което изгубихме дори. Но на втора инстанция аз бях и като свидетел и благодарение и на съдебния състав, който взе правилното решение, върна децата на Даниела, който беше един много труден казус. Около цяла година се занимавахме, но крайна сметка постигнахме трудна победа и дори благодарение на тази победа, последствие нашия адвокат Петър Николов стана юрист на годината от класацията класацията на списание Правен свят, поради нашата победа срещу социално подпомагане и връщането на трети деца безвъзмездно на Даниела от Сливен. Сега нашата организация се заема с казуса, който е в момента в село Арда и който ще бъде разнищен до неговия щастлив край, до връщането на новороденото дете при майка му, която е реално в момента на ръба на депресията, при положение, че това е първородното и дете и той е отнето от социалните. И една от причините, че тя нямала лека кола, село Арда било отдалечено, а тя няма лека кола. Ами добре, ако и бяха отнели книжката, пък имаше кола, за какво, и да има кола, какво значение има? Колко хора в България са с отнети книжки? Колко хора в България нямат книжки и не могат да шофират? На всички трябва да отнемем децата. Или тези, които нямат автомобили. Това е абсолютна смехурия и това е направено единствено поради причината, че те се надяват, че няма кой да й помогне на тази жена. Но тъй като те са объркали времето, объркали са годините, в момента не е 1995 година, не е и 2000 година, България вече има родолюбиви организации, които няма да допуснат този геноцид да продължава спрямо българския народ и ще се борят с така наречените социални служби, които вместо да помагат на българите, които реално са на изключително тежко положение и напускат държавата си да ходят, бягат по горбет, те всъщност се утежняват положението им, отнемат деца и сега в момента вместо да подпомогат майката, тя, ако нямаше нашата организация, трябваше да плаща на адвокати и дори можеше да ни се върнат децата. Но, както казах, ние сме се заели с този вид казуси и ще продължаваме да се борим с този геноцид, който се упражнява. Знаете, и нашата организация е не само изолирана, ние сме част от една европейска организация, която се нарича Европейски щит, където има подобни на нашата организация в повечето от европейските държави, Швеция, Германия, Чехия, Словакия, Унгария, Полша, Швейцария тази организация. Нашата организация е част от този европейски щит, който се бори не само срещу така наречената бежанска криза, защото това не е бежанска криза, това е една инвазия.
с която цели да бъде стане хаос в Европа, но и с геноцидът, който се упражнява от социалните служби и така наречените служби по закрила на детето и закрила на жените. Както това се случва, знаете за казусите в Норвегия. Работим заедно и с сътрудничество и с българо-норвежката асоциация, както и асоциацията на българските бащи, които водят съдебни битки за връщането на отнети от българки деца в Норвегия. Също нашите организации не се занимават, нали, това е нашата българската организация се занимава с това, но и чуждестранните организации 120 децибела в Швеция, тя се занимава с същото нещо в Швеция и Дания. Имаме и организации Чест, Свобода, Респект и други подобни организации в Чехия и в Унгария и в Швейцария има организация, която се занимава с същото и е част от нашия европейски щит. Така че ние ще се кореспондираме, координираме, превеждаме статиите и си помагаме колкото можем, за да можем да прекратим този геноцид и този джендеризъм, защото ние сме против да се отнемат децата на майки, против да се пропагандира хомосексуализъм и в същото време да се говори, че има демографска криза и ние едва ли не трябва да се оправим демографската криза с идващи мигранти, които намразят на религиозна, на политическа и на всякаква друга основа, на културно ниво и на цивилизационно ниво, да не говорим какви са огромни пропастите между нас и тях и как е невъзможно ние наистина да съществуваме. И те някои от тях дори не знаят, че има такова престъпление и изнасилване, а пък това нещо се случи, тук ще има да режем глави и това не е хубаво да се случва. По-добре е да не се случва. И това е, което исках да ви кажа, приятели. Вземаме се с този казус и скоро очаквайте хепи енд. Не знам дали ще е скоро, но надяваме се да е скоро. Да живее България и ще ви държим в течение с този казус на отнетото първородно дете, на отнетото пеленаче, на отнетото току-що родено котре и, това, и тази майка, която е оставена в момента на ръба на депресията, на която е отнето детето без абсолютно никаква причина, без абсолютно никаква причина, че нямала кола и къщата ни била ремонтирана. Извиняйте, обаче в това село Арда или в околните села и въобще в този район, да не говорим и за Северозапада, колко хора живеят в новоремонтирани жилища и имат собствени леки автомобили. Ромите, да не би да имат те всички леки автомобили, колко от тях са завършили въобще 8-ми клас, че да имат книжки. Защо да не тръгнем да отнемаме децата на всички тях? Да не говорим за това, че има член в наказателния кодекс, няколко разпоредби, които определят като тежко престъпление заживяването на семейни начала на деца, които са в малолетна възраст. Предвижда се наказание от 2 години до 6 години лишаване от свобода. Този член почти не се практикува, прокуратурата е забравила този разпоредба и не я прилага, а за спрямо с българките винаги се прилагат най-тежките разпоредби и се отнемат дори абсолютно неоснователно. В момента аз чувствам, че тази българка и много други българки, които са нападнати от социалните служби, са в почти моята позиция. Но много хора, виждате ширещата се престъпност в България, как на никой престъп. Престъпник не е задържан, никой не е политик, мафиот не е осъждан, а в същото време мен си ми сърят за всякакви глупости, за неща, които не съм направил, за това, че съм ударили и съм изчупили телефона, мен сърят, че дори без да съм отвърнал на това. Постоянно ми идват на проверки, но това е доказателство, че сме на прав път, защото явно и много им пречим. Опитах се и да ме убият това лято, физическата ми ликвидация, но продължавам по пътя, който ми е начертан. Да живее България и смърт за предателите. Ще доведем този казус на отнетото дете, на отнетото пеленаче на майката в Арда до щастливия му край. Утре ще прегледаме документи и започваме съдебни битки и битки на всички терени. До хепи енд. Да живее България! Смърт за предателите!